Така, здравейте хора, аз съм Dedirect и днеска ще играя пак Clash Royale. Не съм играл без да снимам, нали? Не, мисля, че се вдигнах на втора арена. Да, вдигнах се на втора арена. Тук имам, мисля, че 2 free честа и един golden chest. Тук къде сте се? Много. Нищо. Сега ще отворя. О, миньони! Отключих миньоните. И голден честа. Дава да ми бъде нещо хубаво. О, Валкирия. Била. Миньоните трябва да ги сложа на мястото на арчерките, ще ги сложа. Бейби Драгън. Няма някакво News Royale. Така в този епизод ще покажа как да се смениш името. Да кажа в настройки. Има Change Name. Обаче трябва да бъдете поне 4-то ниво. Затова сега, ако имам, ще апгрейдвам. Ами нямам. Жалко. Защото ми трябва съвсем малко, за да стана 4-то ниво. Така че ще си похабя джемовете. Оп, гоблин хът. Мини пека. И последното. Така, гоблин хътът. И тези ги апгрейдвам. Още само 6 XP. Но ще си взема една Валкирия. Ще апгрейдне, без това я ползвам. Нямам достатъчно пари. Нищо. Какво е другото? Арчерки. Не, толкова много пари. Окей, ще изиграя една битка, значи. Това да си видите с това. Окей. Батъл. Нещо май да би. Почва. И този е 3-то ниво. Защо ми пусна стрели на глава? На Арчер Тауъра. Как да не играй само с спелове, бе? И жал. Удари. Да. Спокойно. По него изхабих повече демидж. Ще трябва Валкирия да пусна. Миньонките са доста добри. Аз пак ще му пусна минипека. Удари. Още веднъж. Се няма сте. Нищо, набих му боя демидж. Бомбара мисля, че ще добре. Фаербол. И много гадно. Не.
Това комбинация не нищо. И то съм направил огромна комбинация. Само 8 купиш, това е добре. Окей, ще изигра още само една купа. Дроната споделя повече късмет. Это това. Няма да успея. Ой, това беше много яко. То не знам как се получи. Опа, направих му една хубава комбинация, мисля. Като му пусна и мустарката. Мисля, че успях да му взема тауъра. Главно. Да. Еми, добра игра. Silver chest. Сега ще го отворя. Ей, много. Така. 4. Още само 2 XP, сега като апгрейдна и вълкирията. 4 левел. Ей. Сега вече ще си сменя името. Ще бъда... Чак, не бъде. Ето това ми е името. Защо не се получи? Окей, вече съм дядък. И така, значи, разбрахме как се смени името. Изиграх 2 битки, едната загубих, другата паднах. Поне имам миньонки на второ ниво вече. И ако искате, продължите ми някои силни декове с тези карти, които имам. Не са много, ама отчесто ще печеля. И някакви тактики в коментарите. И ако ви е харесал клипа, моля ви дайте палец нагоре. И довиждане!